Здравейте! Сега ви правя да ви кажа, че продавам тези 3 игри. Ето ви. GTA 5 също има. И GTA 4. И всяка струва по... Колко беше? По 30 лева. Всички струват по 30 лева. Ето. Сега ще ви отворя тази. Малко трудно, защото съм с една ръка. Ето. Всичко си е тук. Няма лъжи. Няма нищо. Така. Ето е GTA 5. Ето. Всичко си е вътре. И картата ето е тук. Ето това е картата. Така, затваряме. И GTA 4. Ето. И ето е отдолу картата. Ето е. Както виждате и диска. Продавам, както пак ще кажа, продавам ги всички по 30 лева, 90 лева за ако искате всички. Може и отделно да си ги купувате. Например, ако искате само тая, 30 лева давате, ако искате само тая, ако искате тези двете, ако искате тези двете, ако искате само тая, ако искате нито една. Това беше информиращото видео. И до скоро виждане. Чао!